Написахте ли, деца, лък? Тихо. Значи сега следващата думичка е лъчи. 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 Л-а-ч-и. Лъчи. Готови ли сме? Да. Другата думичка. Лъвче. И да проверим с В или Ф. Казваме лъвове. Лъвче. Готови ли сме с думичката? Да. Лъжа е следващата. Как се пише Ж? Ето така. На жабчето. На жирафа. Ето така, вижте. Ето я. Видяхте ли я? Видяхте ли я Ж? Е така. Лъжа. Аз знам как е. Следващата думичка. Следващата думичка е лъжица. И 5 свършваме. Лъжица. С. Ето я буквичката С на ципа. И продължаваме с следващата дума. Тя е гълъби. Гълъби. Да. Гълъби. Гълъби. Всеки сам да си диктува на ум. Малък. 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 Следващата думичка, деца, е кълъв. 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 Кълъфи.
Калъфи. Каква буквичка накрая? Калъфи. Фи. Другата думичка. С Ф. Калъп. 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 Калъп сапун. Не сте ли виждали сапуни? Не, само калъп пишете. Калъп. Готови ли са децата? Готови ли сте? Следващата думичка е полъх. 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 Не говори. И другата дума жълъд. Жълъд. Как ще направим проверка? Жълъди. Жълъд. Николай, пиши, не дай да избираш химикалите. Жълъд. Жълъди. Написал ли си? Жълъд. Чакаме Николай. Готово ли е, Ники? Жълъди. Милена. Залък. Залък. И последната думичка дълъг. Дълъг. С две А. Пишеш ли, Стефане? Дълъг. Да. Дълъг. А как ще проверим? Дълги. И с каква буквичка накрая? Г. Дълъг. Адриана написа ли? Дълъг.